Здравейте хора, аз се казвам Toxin Gaming BG, днес ще играем Майнкрафт. Не можах да вляза в този сервер, защото нямахме Wi-Fi, а пък баща ми беше в Афганистан и не можа да плати, защото са дошли някакви терористи там, са ги нападнали. Пък той трябва да защитавал. И една стинка не ми даде. Така бе, къде беше онова? Ще избера това. Те другите много скучни. Пускай се. И както виждате хора, играта някъде ми бъгва. Лаги не ме зарежда много. Не зарежда ми, ама като го натисна трябва да се такова. Трябва да се изчака. Остана. Едно там, едно така. И така хора, трябва да чакаме сега другите играчи. Да направим един голям кръг и всичко е тук. Трябва да го вземем и после да се бием. Айде, по-бързо влизайте. Добре. Айде, по-бързо влизайте. 3, 2, 1. Газ до тупка. Сръста. Чупи. И така хора, трябва да се виждам от мечове. Я тук има ли меч? А, не. Тук има ли мечове? Не. Абе, аз направо тя се бия, само да си сложа. What the fuck? Чакайте, бе, аз нямам меч. Хората с пустак, да ни казвам. Ай, този път ще пробваме друг сервер. Създаден от един мой приятел. И забравих да ви кажа, че Toxic Gaming BG. Не Toxic Gaming BG, ами този. Разбрах името е. Един ютубър. Трябва да спомня името му. Аре, спусни. Моза, че като меци бавно вървяш. Името нали бавно тече и моя мозък бавно развива. Падам. Не. Иди бе, пускай ми играта. Искам да ги къртя.
Хайде, бе, хайде, бе, хайде. Ко чакаме, бе? Всички са добре. Там човек. Тук има. Тук има. И това съм аз. Абе, пускайте да се бинкаме. 23, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Пускайте. Бързо. Не, броня. Бе, зареждай. Бързо, търси. Чест, търси. Търси чест. Брат, аз нямам меч. Така, хора, ако някой ме убие, ще бъде много рисковано, защото ще сте чак там. Тук има поне меч, кирка. Не е кирка, ами брагва, има и стрели. Стига, бе. Сега слагам бронята. Да си взема меча. Не. И това беше, хора. Ако ви е харесало, ударете по един лайк, пишете в коментарите и се абонирайте за мен. От мене